Добре дошли в днешния ни задълбочен анализ. Потапяме се в света на управлението на проекти с Prince2. Имаме тук официалното ръководство Managing Successful Projects with Prince2 2017 Edition. Искаме да видим, коя е същината на тази методология. Кои са тези най-важни идеи? Здравейте! Да, точно така ще разгледаме основните неща, принципи, теми, как е структуриран Prince2. Да видим какво го прави ефективен или поне каква е идеята за него. Да започваме. Един от, може би, най-важните камъни е непрекъснатата бизнес обоснованост. Това е ключово. Всеки проект по Prince2 трябва да има кристално ясна причина да съществува. И то записана в бизнес казус. Да, но това, което ми направи впечатление в ръководството е, че не е просто документ, който се пише веднъж. Точно. Не е нещо, което се пише и хоп, забравяме в някое чекмедже. Трябва постоянно да се преглежда. През целия цикъл на проекта. Да се види дали инвестицията още има смисъл. Смисъл спрямо ползите, рисковете, и онези опции. Не прави нищо, направи минимума, направи нещо. Това не прави нищо, ми се струва... Често подценявано. Да, може би. Да. А ръководството го изтъква като важен филтър, да не се хаби ресурс за нещо без стойност. Нали? Абсолютно. Това си е проверка дали този проект все още е най-добрият ход. Или пък, бездействието е по-добре. Преминаваме към структурата. Друг основен принцип – ясно дефинирани роли и отговорности. Тук Prince2 е доста конкретен. Да, предписва цял управленски екип. Има го този комитет за управление на проекта на върха. Точно. И той обединява 3 гледни точки. Бизнеса, това е спонсорът, потребителите, главният потребител и доставчиците, главният доставчик. Звучи солидно, но може би малко течко този комитет. Как се балансира с нуждата от бързина? Добър въпрос. И тук идва следващия принцип – управление по етапи. И свързаната с него идея за управление по изключение. Значи, проектът се дели на етапи. Управленски етапи. Контролни точки, така да се каже. Точно. В края на всеки етап комитетът сяда и гледа. Какво стана, бизнес казусът още ли е валиден, какъв е планът за следващия етап. И тогава решава, продължаваме или не. Това дава контрол. А къде е гъвкавостта? Как се избягва микроменеджмента? Чрез делегиране. Комитетът дава власт на ръководителя на проекта за ежедневното управление. Но в рамките на ясни граници. Те се наричат толеранси. За време, за разходи, обхват, качество, ползи, риск, всичко. И докато ръководителя на проекта е в тези толеранси... Точно. Има свобода да действа. Не се занимава комитетът със всеки детайл. Само ако ръководителят предвиди, че ще излезе извън толерансите, тогава трябва да ескалира. Това е управлението по изключението. Разбирам. Значи, етапи за контрол, толеранси за оперативна свобода между тях. Добре. Но проектите са пълни с изненади, нали? Несигурността, рискът. О, да. Управлението на риска е вградено като основна тема. Не е нещо допълнително. Има си систематичен процес. Първо, идентифицираш заплахите и забележи възможностите също. После ги оценяваш. Вероятност, въздействие. И след това? Планираш как ще реагираш. Мерки като избягване, намаляване, може би прехвърляне на риска или просто приемане. И разбира се, комуникация през цялото време. Ръководството даже споменава за отделен бюджет за риск, което показва колко е сериозно. Този специален бюджет за риск, това за всички проекти ли е приложимо или по-скоро за големите, сложните? Ръководството не го ограничава изрично, но да, логично е, че формалният бюджет е по-смислен при по-големи, по-рискови проекти. Гъвкавостта идва от адаптирането, за което ще кажем след малко. Но неразривно свързано с риска е и управлението на промените, защото нещата рядко вървят точно по план. Трябва ти механизъм, когато нещо се обърка или просто се налага промяна. Точно. Тук идва контролът на конфигурацията. Трябва да се знае точно какво е одобрено, тези базови версии, baselines, фиксиране точки спрямо които мерим. И трябва да има процедура. Как се регистрира проблем, issue, как се подава заявка за промяна, как се оценява. Има и интересна опция, спомената в източника, да се назначи отделен орган по промените – Change Authority.
За какво? Ами, да одобрява по-малките промени, за да не се занимава целият комитет с всяко нещо, да става по-бързо. И стигаме до нещо, което наистина ми направи силно впечатление. Адаптирането. Тейлъринг. Често се казва, че Принц 2 е бюрократичен, пък тук пише, че трябва да се адаптира. Да, това е много важно. Принц 2 не е някаква догма, която прилагаш едно към едно навсякъде. Адаптирането е задължителен принцип. Трябва да го напаснеш към конкретния проект, към неговия размер, сложност, важност, рискове, дори към културата на организацията. И ако ползват гъвкави подходи? Agile? Да, и тогава. Адаптацията може да засегне всичко – процеси, теми, роли, дори каква документация ще се поддържа. Например, споменава се техниката Moscow Must Shoot Could Want като начин за приоритизиране, когато адаптираш. Добре де. Но къде е границата? Нали знаеш критиката, че може да се стигне до cherry picking? Махаш контроли, без да разбираш защо са там. Да, има такъв риск. Ръководството обаче подчертава, че адаптирането трябва да запази основните принципи и минимално необходимите контроли. Целта не е да махнеш контрола, а излишната тежест, излишната бюрокрация. Трябва да е информирано решение, а не просто рязане наред. Намирането на този баланс е всъщност изкуство. Така че, ако обобщим, принципът се крепи на няколко стълба. Непрекъсната връзка с бизнеса, ясни отговорности, контрол през етапите и задължително адаптиране към контекста. А управлението на риск и промяна са просто вградени в цялата система. Добре. И за финал една мисъл, която ми се върти точно заради този акцент върху адаптацията в източниците ни. Кое е това абсолютно минимално ниво на принципна структура, което трябва да запазим, за да не изпаднем в тотален хаос? Особено когато търсим максимална гъвкавост, бързина. Къде свършва разумното адаптиране и започва просто липсата на каквато и да е методология? Това е въпрос за размисъл.